Здравната инспекция в Шумен организира зелени коридори за поставяне на вакцини срещу COVID на всички желаящи. На 24 и 25 июли, събота и неделя от 9 до 14 часа иммунизации ще се правят в кабинета на кардиологичната болница на улица Васила Прилов 63. Налични са всички одобрени вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca и Janssen. Въпреки предупрежденията на здравните експерти за предстояща нова ковид-вълна, темпът на вакцинацията както в страната, така и в областта продължава да се забавя. Вчера в Шуменско са поставени едва около 350 дози вакцини. Затова отрези и отново призовават хората да се вакцинират докато заболеваемостта е още ниска и е предоставен избор на препарат. Желаящите трябва да носят само документ за самоличност, а при хронични заболявания и медицинска документация. Тези, на които предстои да се поставя втора доза през почивните дни, могат да посетят същия кабинет.